Айде, брой до 10. Ти му давай да намери кихни. Първо брой до 10 и после ги скрий. Едно, реди, две, едно, ти му давай да намери кихни, музато. That was a gargano. Names are funny. That's a mandarin. Oh, that's a good name. That's a ruddy shelduck. A ruddy shelduck. An Egyptian goose. Egyptian! Daggy Египетска гъска! And that's a red-crested pochard. That's a ferruginous duck. И коя беше най-смешната? Oh, Гогога. that was a bufflehead. Bufflehead. No, that's the bufflehead. It's a velvet scoter. There's a red-breasted mergan. That was called a smew. Smew. Рая, на теб не са ли ти смешни тези имена? Smew. Oh, look, there's chicks on the back. What do we say, Simchor, when we see a willow tree? I don't know. We say duck. Duck. And we go under the willow tree and say duck. Лисичинка. Хайде свири на барабан. Добре. Хайде, ние сега ще свирим двамата. Свири. Че не бързам да порасна. Белокриле. Хайде свири. Месечинка, слушай. Не палачинка, месечинка. Месечинка ясна. Ти си палачинка. Ти си палачинка. Абе, Симо. Симо, какво правиш? Малинка? Айде направи още една малинка на коремчето й. Памперса ще я махаш. Направи една малинка на коремчето й. О, на мама помагача. Има ли ако? Няма. Би само има. Би само има. Айде направи сега още една малинка на коремчето. Обадиш на баба и баба като ти каже: ех, Симо, ти какво ще й кажеш? Бабо! И като се обадиш на Войчо Ваню, какво ще му кажеш? Ваню! На Война Биси? Война бизи. На Калин? Ех. Калин. На баба какво ще каже? Ех, Симчо, баба така каза вчера. Ти му да кажи, бабо. Ами, на мама какво ще кажеш? Мамо. А на Рая?
Да. А това мляко на кого е? На коляно. Не, какво е това мляко? Ноль. Това какво е, което ядеш? Синьо. Браво на теб. Намери бухалът. Бухалът. Браво на теб. Намери дума, която започва с звука А. Точно. Астронавт. Браво на теб. Чуй. Какво е това? Лъвът. Браво на теб. Намери дума, която започва с звука Г. Грозде. Браво на теб. Намери квадратът. Къде е квадратът? Номер 1 където е? Квадратът. Браво на теб. Намери зеленото петно. Зеленото петно. Браво на теб. Червеното. Намери числото 3. Къде е ти? В триъгълника. Това е тирикали. В зеления триъгълник е числото 3. Намери числото 3. Това. Числото 3. Да. Браво на теб. Намери звездата. Звездата къде? Звездата.